Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Добър хран. Сега ще ви покажа как да си направите една вкусна гозба от лимец, нахут и соев сос. За да направим тази гозба, предварително съм смлял с преса за зърнени храни лимеца и съм го запарил в термос с гореща вода. Ето, може да го видите как се е получил. Такава основа и друг път съм ви показал как да си направите. Тя е много подходяща, защото става бързо, вкусна е, хранителна и може да се добавя към различни гозби и салати. И всъщност в един смисъл това е заместител на хляба, макар че то не е точно заместител, защото това си е жито и един от начините за от хубавите начини за употреба на жито. Следващата съставка е нахута. Ето вижте, това са едни еднакви количества нахут. Единият е накиснат във вода, ето този, а този не е накиснат. Предварителното накисване за около 8-9 часа е много хубаво, защото първо с водата ще махнете инхибиторите, които затрудняват до някъде храносмилането. Поради тази причина и боба, първата вода се хвърля и така нататък. Но има едно много друго важно нещо, че ако трябва да варите такъв нахут, не знам колко време ще ви трябва, но за да сварите такъв ще ви трябва само няколко минути. Това е от една страна екологично, икономично и също има голямо значение дали ще варите нахута часове или минути. Колкото по-кратко, толкова повече ще запазите хранителните му ценни вещества, повече в него. Сега аз какво ще направя? Този нахут ще го сложа в тенджера, в която съм сложил решетка за варене на пара и отдолу вода. Слагам го и за около 10 минути нахута ще е готов. Третата ни съставка е соев сос. Този соев сос е без консерванти, без подобрители. Пише, че е на... колко беше на рецепта? От около 300 години и така нататък. Той ще придаде на цялата гозба един приятен вкус. Разбира се, ако някой не харесва соев сос, може да сложи подправки, оцет или лимон, но в сок и нещо друго. Това тук е само един пример за една вкусна и бърза гозба. Сега отивам да сложа нахута за 5-10 минути да се свари на пара и след това идвам да ви покажа колко бързо ще направим гозбата. До след малко! Здравейте отново! Малко по-късно нахута е сварен на пара, както ви казах, за около 5-10 минути. Зависи от нахута, зависи от и от това как вие го предпочитате. Съотношението на лимец с нахут може да бъде разнообразно. От тук нататък самото приготвяне е много лесно. Добавяме лимеца към нахута, разбъркваме. Лимецът и нахута са разбъркани, добавям соев сос и нашата гозба е готова. Разбира се, препоръчително е към това богатство да добавим една салата, с която да започнем, и иначе това си е съвсем пълноценно ястие. Много лесно, бързо приготвено и вкусно. По желание може да добавите една лъжица сосамов тахан или някоя подправка, но ви препоръчвам и така да го пробвате. Надявам се тази идея за рецепта да ви била интересна. Благодаря ви, че можах да я представя. Всичко най-добро и до нови срещи!